Нашата тук чекава. Нали? Тя на стола. Да, бе. Една сондичка, виж. И едно тъжно. Виждаш ли ги тук тия боболечки? А ние какви искаме да са ни зъбките? Ти искаш ли да се усмихнете? Да. Остана колко голяма стана. Дали ги видя тия тъжни? Аз имам. Слагаме си да не ме охапат, а? Аз масках да може около твоята уста да не лезат в моята книжката. Ето го огледалцето, ябе. Това същото ли? Е, така ги гаделичкаме. Едно слънце. Аз се возим. Много ли якото задача? Такава уста. Много голяма, като на лъв. И 4, 5, здрави. Дай голям. Всичките зъби са здрави сме награди. 5, много 5. Тая? Да. Искам да ни обещаеш и да чистиш добре. За лак. Чеш ли? Искаш ли да проверяваме зъб? Да махаме болечките от